Ма я... Стъклото му е отдолу, стъклото. Кое стъкло? Предното ли е, зона? Вх. Стъкло трябва ли си от трабант? Не. Дай го покри, може... Дай го предния капак. Това да не е от огледалото. Нека да покриеш дървата. А, да, дървата е вземал. Той пък от коево. Буков си, майка на стара е жълби. Раго! Ето да дай път.